Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Аз ще купя подаръци на жена ми, на детето. И не само. Стартови джакпоти от 1 и 2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият Тото пункт. Какво очакваш от дерби? Ти си биш председател на Фенгова. Еми един здрав матч. Се получи и двата отбора не са в най-доброто състояние. Общо взето... Нищо не очаквам, кой знае какво. Като фен на Ботев очаквам Ботев да победи. Локомотив Пловдив направиха доста сериозни трансфери. Нима интересува. Бройката на феновете, която беше отпусната. Еми, там трябва да си го решават на друго ниво, според мен не е правилно това.